тежи 85 кг. 43 см ляв бицепс и 43 см десен бицепс. Републикански шампион. Разрик на заклата. Въпреки това, което направи Антронача победата, дами и господа, рунд номер 2. Освели Толян. Отново разрих на заквата. Разрих на заквата. Отново кишка. Опита се най-важния рун, последния момент. И каква бърза победа! Победа за Калян Турбеви, дами и господа, това вече е решен. Тази напитка помага за бързо възстановяване на най-необходимите електроните. Контролира много добре Калян Турбеви тази среща.
Ням безапелационно, хао ням пойде! Има победители, има победени. Награждаването извършва господин Асенко Джитодоров, президент на професионалната армреслинг лига. И купата за Калоян Тюбе! Thank you.
компетентна професионалната армрестлинг лига.